Здравейте хора, аз съм TripBG и днес ще тегля giveaway и искам да се извиня за че не го стигна на 110 абоната, но просто защото имаше миналата седмица беше ваканцията и не бях вкъщи и нямаше как да го стегля и да, сега ще го тегля и също искам да говоря за 122 абоната, мисля, че бяха. И да го теглим сега. Ще го тегля с този сайт, може би някои хора го знаят. Така. Него няма смисъл, нали, да таковаме. Да гледаме колко са лекнали и така. Направо копирате линка. Сега ти го е така. Так. И чакаме сега кой ще спечеля. Не кой ще спечеля. Значи реших да има един спечелил и две резерви. Е, тук е така. Нали, първа спечеля, тук ще ми двете резерви. И сега чакаме. Чакаме. И пак чакаме. Да, всъщност искам да ви благодаря, нали, за тези 120 сабскрайба. Да, тук съм написал, че отегля на 110, но както казах, не можаха, защото не бях вкъщи. И BG Gaming Evolution, не знам как се чете това, е печелившия. Да видим дали се е абонирал за мене. Така, и той прави Minecraft giveaway. Това са нещо като групичка сякаш, не знам. Мой човек как да разбере се абонирал за мене. Сори, ама сигурно скрил това. Да, това са нещо като групичка. Ще го отворя много. Скрил си, да не виждат за кой се абонирал и да, аз как да проверя дали се абонирал за мене. И да, извинявам. Сори човек, ама не си скривал за кой се абонирал. Теглим друг. Така и кой ще е печелившия? И печеливши ли Венелин Костадинов? Да, видим, т.е. печеля се абонирал за мен. Да. Нали, да, абонирал се за мене. Значи ти си... Това е Венелин Костадинов печели giveaway ми. Те да си го сложим тук. Така, и сега теглим двете резерви. Така. Оп. Върках. Така, теглим сега резервите. И Max Rage BG е едната резерва. Така. Max Rage BG не се абонирал. Мисля, че се абонирал. Аха, ето. Някъде ми беше. Видях се, да, абонирал се за мен. Значи Max Rage BG. Ти си едната резерва. Оп. Пирамидки. Така. Буф. И сега три. Опа. Не тук. Тук е скъп. Така. Сега следващи. Нали. Втората резерва. И коя ще е втората резерва? Е Марто. То спич го знам. Нали. Познавам го него. Тъй, че да. Той ще е втората резерва. Така. Тъй, да, това са печелившите. Печеливши е Венелин Костадинов. Първата резерва е Max Rage BG. И третия е Марто. И да, това е за giveaway. Ще им пиша после на лично. И да, това ще е. И да, искам да ви благодаря за всичките тези абонати. И на 200 мисля, ще направя един giveaway за премиум акаунт. И да, но той ще е от 200 поне на 350 за повече абонати. И да, защото примерно сега съм, нали, на 70 го направих този giveaway и до 120 колко са падат 52 абоната. Тъй, че на 200 абоната ще направя може би ваши giveaway, ще видим. И да, това мисля от мен, аз бях TripBG и благодаря, че ме гледахте. Чао!